каква задача си поставяте вие сам за, за следващия мандат? Аз, да, трагичната ситуация, в която бяхме, тая критичната ситуация, в която бяхме, премина. Както казах, финансовото състояние на, на баскетболната федерация е стабилно, не такова е на клубовете. Обаче, това е въпрос, който не зависи толкова много от нас, но в същото време този мандат си поставим за цел да подобрим работата с подрастващите. Имаме увеличение на практикуващи баскетбол, като един в Българска федерация. Имаме увеличение с около 1000 души, което е един залог за така наречената пирамида. Предполагам, че ще се получи, но тук говорим за сериозна работа в елитния спорт. Там, където спортистите, нашите спортисти ни представят на европейския терен и там, откъдето нашата работа всъщност може да кажем, че се свърши на добре или да работим добре, ако това този сегмент, той работи. Това съм предвидил много сериозна част от работата, от идеите на тия комисии, техническа, треньорска и комисии подрастващи, които да осигурят нужната информация, нужните да генерират нужните идеи, които ние после в управителния съвет да направим така, че да се случат, защото това е, за мен е много важно. Нали, аз не искам в момента да се връщам назад, да мислим какво е било или колко би било добре, ако държавата ни даде еди колко. Той е на този етап, не казах ви и преди, ще разчитаме на работата на федерация, която ще бъде тежка в тази насока. Ще бъде тежка. Предвиждаме много неща за треньорите, както виждате, доста семинари, но това явно не е достатъчно, трябва да работим на друга тема. Сега това, което ни споменах на общото събрание, че ако има възможност, нали, имаше предложение за награди, както видяхте, за добри спортисти. Аз смятам, че това е минал период. Аз смятам, че на този етап трябва да има поощрение за треньори, които работят по начина, по който създават тия спортисти, които да ни представляват на европейската сцена на този етап. На този етап е с успех и с които можем да се гордеем и нарадваме. Защото за момента казва, че имаме много хубави деца, имаме много талантливи играчи, които трябва да развием. Господин Гушков, имате ли уверението на хората, които... Да. Имате ли уверението на хората, които предложите управителния съвет, че ще бъдат активни, тъй като сме имали много примери, в които управителния съвет трудно се събира и макар да присъстват бизнесмени и политици в него, те много рядко пропускат тези заседания и реално няма работещ управителен съвет, а няколко човека взимат решенията. Да, така е. Управителният съвет от 11 човека, заедно с мене. И аз съм разговарял с всички по-отделно за проблемите на българския баскетбол първо. После за тяхното участие и какво на мен ми се иска да се случва в този управителен съвет, защото си давам оценка, че, както го споменах и пред общо събрание, работа на управителния съвет по една или друга причина, мога да кажа спокойно, че е моя грешка, за предложението, за ситуацията беше такава тежка. Тие, които бяхме направили така, че баскетбола да застане в такава ситуация, трябваше да го изкараме. Така че управителният съвет в този състав успя да свърши тази работа. Сега аз се надявам, защото, нали, предварителни на разговори трябва да бъдем така обединени, защото българският баскетбол се нуждае от това нещо. Аз смятам, че хората са убедени. Повечето имат голям опит, някои може да нямат, но ние се надяваме и така да направим една хармонична връзка между спорта и бизнеса и ще ви кажа каква е тя. Ние не искаме да ни подаряват пари. Ние не искаме дарения. Искаме така да направим, така връзка да направим, че да разберем бизнеса от какви нужди има, за да дава пари на спорта и за каузи, които в момента са актуални. Аз говоря за подрастващи, не съм споменал за професионални отбори и за неща, които са в тая сфера. Аз говоря само за подрастващи, той е сектор, който трябва да го възстановим. Какво ви говори това, че има една кандидатура за президент на баскетболната федерация? Че ви е много труден, така, трудна ви е задачата или че не знам, че няма хора, които да проявяват интерес?
Ами преди 5 години пак имаше една кандидатура, за съжаление. Тогава аз си помислих, нали, смятах, че задълженията са доста тежки. И така, тая задача, тая длъжност ме прави много непривлекателна във връзка с задълженията големите, като имах. Преди един месец казах, че наистина съм изнаден, че няма кандидати за този пост, защото след като, нали, финансовото състояние на федерацията се стабилизира, аз смятах, че има и хора с идеи, които да искат да покажат, да кажат какви идеи имат. Така че, как да ви кажа, вероятно е трудно. Не само кандидати за президент, нямаше и изказвания на делегацията на Общото събрание. Защо според вас и какво ви говори тази липса на идеи, на мнения, каквото и да било? Трябва да ви кажа, че през последните 3 години това е така една тенденция, която се забелязва. Дали защото беше предопределено с един кандидат, дали на предното заседание, на предното общо събрание имаше повече дебати във връзка с подрастващите и за работата с тях. Съжалявам за това нещо. Ми се искаше повече хора да дойдат. Може би периодът е още такъв, какъвто по-скарски, но за съжаление ни трябва да каза, както казах, връзката между федерация и клубове да бъде доста по-активна, по-широка, за да можем с тия хора, които създават баскетболисти, да работят заедно с нас и ние да работим за тях. Аз смятам, че тая връзка, която е нарушена в момента, ако успеем да я осъществим, нещата ще върнем хората и дискусиите около тях.